Добър ден! Това видео е за всички зодиакални слънчеви знаци Козирог или Асцендент за месец октомври. Това е вашата таро прогноза за 2023 година. В нея ще проследим каква е главната тема на вашия месец, какво ви помага, какво ви пречи, какво да използвате, какво да пуснете, какво сте постигнали до момента и какво може да постигнете през този месец октомври. За лични индивидуални таро консултации може да ми пишете както тук, така и на имейла, в Instagram, в Facebook, в Messenger, където на вас е по-удобно за комуникация и по-любимо да се свързвате с външният свят и среда. Интересно, както и при лововете, мисля, че беше, че при вас съвсем интуитивно пропуснах да поставя картите отгоре, които сега ще видим. Какво ще ми кажете? Защо така се скриха да покажат инструментите, които да използвате и които да пуснете? Главната тема на вашия месец е свързана с прекалено многото отговорности, които сте поели, които вече ви тежат. Казват влияние, имате прекалено много неща на гърба си, прекалено голям товар, който носите със себе си. Може би не успявате да откажете на всеки за каквото и да ви помоли и се заемате с неща, които вече започват да ви тежат и на психологическо, и на физическо ниво, и да се чувстват като една умора, като една тежест, като едно блокиране на енергията и нежелание дори да правите каквото и да било. Толкова много отговорности имате, че вече се губи и удоволствието от това да правите каквото и да било. Правилната ви посока за развитие е много интересно. Кулата в обърната позиция обаче. Тук нещата се пропукват малко по малко. Стъпка по стъпка. Дупка по дупка. Пукнатина по пукнатина. И колкото и да се опитвате да не бъде така и да ги залепите и да ги закърпите, те се пукат и ще се разрушат. Това е малко отлагане на процеса и по-скоро имате нужда вече да започнете да се освобождавате от този товар и да изчистите това, което ви пречи и което ви тежи. Това, което да пуснете и което не ви трябва, е светът. Все още не сте готови да завършите някакъв невероятно голям цикъл. Може би комуникирате с прекалено много хора, с всякакви различни интереси, показвате се пред прекалено голяма аудитория, всъщност това нещо да ви пречи в момента. Това, което да използвате, е луната, вашият вътрешен глас, вашата интуиция, вашето усещане за света, адаптацията и слизането надълбоко във вътрешния свят, в това, което мислите, в това, което чувствате, анализиране, разбиране на това, което реално стои вътре във вас, като потребности, като желания, като стимули за живота. И колко интересно, че тук имаме една комбинация от само големи аркани, които показват една доста голяма сериозност по пъти, по който вървите и в периодът, в който се намирате изобщо, че за вас е така доста по-значим, отколкото други такива периоди в живота. Това, което може да постигнете, е много добре свършена работа, похвали, добра оценка от външния свят, да се намирате на правилното място, в правилното време, с правилните хора, всичко да е точно, както се казва. Това, което пречи от миналото, е напускане на зоната на стабилност. Вие вече сте я напуснали
Излезнали сте от нея, приели сте някакви малки рискове, крачки, да се случат някакви нови неща, но очевидно това по някакъв начин все още ви тежи и ви спира. При него имате малко като задача да я разрешите. А това, което сте постигнали до момента, отшелникът, но в обърната позиция, говори за страх от промяна, страх от адаптация, страх от отговори, от завършване на някакъв цикъл в живота. И реално и за това не ви се дава на света да завършите големия цикъл, защото все още стоите на малкия и има страхове, които се опитвате да избягате от тях и да не ги видите, да ги прикриете, така да ги заметете под черчето и да се направите, че ги няма. Но всъщност те са във вас и малко по малко се пропукват тук, каквото трябва да се спука. Така че съветвам да предприемете съзнателна работа с тях и да се освободите от тези стари неща, които вече не ви трябват, преди те сами да се разрушат и да го направят по един по-неблагоприятен за вас начин. И сега да изтеглим една карта от колодата на пътството от богините за вашия месец октомври. Бяла тара, чувствителност. Чувствителността ти е много изострена. Избягвай трудно поносими връзки, обстоятелства, ситуации и химикали. Аз бих добавил и хора. Токсични. Това беше всичко за вашата зория за месец октомври. Благодаря ви, ако сте гледали това видео до края. Може в коментара да споделите дали ви е харесало, дали ви е било полезно, дали отговаря за вас и начин, по който се чувствате, за събитията, които са се случили до момента или за тези, които те първо предстоят да се случат. Може да споделите неща, които бихте искали да виждате за бъдеще в канала и всичко, за което се сетите. Благодаря.